капацитет. Ridgeline 2026 поддържа своето уникално предложение в добре дефинирана пазарна ниша. Номер 1. Toyota Tacoma 2026. И стигнахме до първо място, най-продаваният японски пикап в Съединените щати сред латиноамериканците. Toyota Tacoma е легенда за надежност и издръжливост. За 2026 пристига с пълно обновяване от ново поколение. Атмосферният V6 изчезва и влиза модерен двигател. 2.4 литров турбо с 4 цилиндъра, който доставя 278 коня и 317 паунд-фута въртящ момент. Това е ефективен блок с незабавна реакция благодарение на турбото. Голямата новост е хибридната версия e-Force Max, която комбинира този 2.4 турбодвигател с електрически мотор, генерирайки до 326 коня и 465 паунд-фута въртящ момент. Това поставя Tacoma на друго ниво с по-голям въртящ момент от много традиционни средни пикапи. Капацитетите включват тегляне от 6500 паунда и товар от 1600 паунда, цифри, които я поставят на върха на сегмента. Дизайнът е вдъхновен от тундра с здрава решетка, остри фарове и мускулесто присъствие. Интериорът получава значителни подобрения. 14-инчов екран, дигитален клъстър и седалки, които се накланят напълно във версията TRD Pro, мислена за къмпинга.